25-годишната Юлияна Иванова е намерена мъртва в квартирата, в която живее заедно с 65-годишния Димитър в блок 21 в квартал Железник в Стара Загора. Той е задържан на място, след като е установено, че е нанесъл прободна рана с нож в областта на гърдите на съпругата си. Жертвата е завършила специалност социални дейности в Тракийски университет, а Димитър се е занимавал с доставка на хляб за търговски обекти. Двамата имат 8-месечно момиченце, което след убийството е поставено под полицейска закрила. Ден преди престъплението Юлияна и Димитър били видени да се връщат от контролен преглед на детето. Всичко изглеждало нормално, разказаха съседите, които са в шок от новината. Дойдоха с нощ от социалните, взимаха детето, такова го дете. Тя се учили млада и зелена, а чула не за него, сега не е хубаво, конкретно той нямаше стабилна работа, там поне ако го вземат, ще се осигури всичкото. Съседите не са чували скандали между двамата, дори един от тях научи за тежкото престъпление от нашия екип. Аз даже вчера излязаха и тук и си мислех, че таблото правят. Те се бяха събрали тук 7-8 души. От ме верете от това. Не знам нищо аз. Ревност или семейен скандал са най-вероятният мотив за убийството.